Добре сте ни дошла. Добро как утро. Те? Добре. Благодаря. Аз ви предлагам направо да продължим по, по темите, свързани с бюджета, защото наблюдавахме недоволството на синдикатите и на кате подкрепа и на кане бе удовлетворени с една. Сега вие ще кажете дали е голяма или малка част от тези искания, защото пари а... са предвидени за недофинансираните сектори, някои от недофинансираните Часто. сектори. да. А, вие ще ми кажете обаче, каква е вашата оценка. Има ли още? А, в културата имаме сериозен проблем, доколкото знам. А, пет пъти по-малко за музеите. А, имахме разработка на колегата Иван Кънчев в новините през изминалия ден. Давайте. Имаме как... стачка. В... Равносметката ви каква имаме е? Имаме стачка да. в изпълнителна агенция автомобилна администрация. И това го прочетах Два да. дни. А, така че скоро може да се очаква и напрежение от хората, които а, така, се явяват на изпити за шофьорски книжки. А, опасявам се, че част от нарушителите. Приостановят, а, работа, ще приостановят изпитите Има минимални и там... а, така, дейности, които трябва да се изпълняват, но това означава, че инспекторите могат да изпитват по една група и повече да не изпитват, да речем. Да. А, това означава, че по Пътищата ще бъде намален. Контрола върху автобусите, които превозват хора, върху камионите, които превозват дърва. Знаем колко болезнен е въпроса да. за изсичането на българската гора. Е, сега няма да има кой да контролира въобще. А, до, тези, до това напрежение се стигна след като колегите от години повтарят, че заплатите им са ниски, за това, че. Този, тази структура на изпълнителната агенция, всъщност благоприятства, а, така, Нарушителите да не бъдат, да не бъдат заловени. И това беше направено преди 3-4 години, тази структура на агенцията. От тогава те настояват да се върне старата структура, която всъщност е 28 областни дирекции, които да не се контролират толкова лесно отгоре. Защото когато критикуваме държавната администрация, трябва да знаем, че проблемът винаги е политически партиен. Тези, които правят структурите, тези, които формират заплатите, тези, които притискат всъщност служителите на места. Ако влезем в хипотезата с 28-те структури по места. Тогава, Тогава има 28 контрол. дирекции и е много по-трудно един човек от Министерски съвет, съвсем условно казано, така. да нареди един така, няколко области да си, така, да си формират графика на служителите, че в един момент, в един коридор да бъде празен. Разбирате ли? Ето това е, това е нещото, което се случва, разбира се, това според нашите колеги. другата хипотеза пък, че по този начин един човек в една област може да... Да извършва някакви свои виждания, като своя воля, Хайда, така да го Те винаги назаря, могат да хипотеза, сменят. Те се сменят винаги да. могат да се сменят. Винаги могат да се ротират. Между другото, в момента от смолен хора пътуват, пътуват в. Усмихвам се за, за ротацията. ротацията. Да, да, модерна. да. В този случай и не да празник, че <laughs> това, да. може да се ротира. Постава да просто. Човек от смолен, служител от смолен, трябва да пътува в Пловдив и в момента. Така че тази ротация. Да. А тази ротация и в момента се случи, само че принудително, тъй като няма хора. Добре, какви, да се върнем на конкретиката за, този, за това недоволство. Какъв ръст на, на заплатите искат тези хора 50%. да го 50% това. Знаете ли, трябва про... държавата да го отдели като допълнителни средства много ли е, за да се получи? Не е много. Въобще е не е много. Условно. Няколко милиона са, трудно мога да ви кажа то, точно колко са. Конкрет... <laughs> да. Когато говорим за няколко милиона, да. наистина не е много на фона на държавния да, бюджет. Да, и сега да, ще да. ви кажа защо. Защото данъка върху свръхпечалбите трябваше да донесе допълнителни приходи в бюджета в размер на 2,4 милиарда лева. И когато говорим за 3-5 милиона, наистина не са много средства. Да. А, може би преди около 2-3 години а, ходих в а, управлението в Пловдив на въпросната агенция. Там столовете са щупени. Там вратите са разбити. Нали разбираме в какви условия работят тези хора? И очакваме гражданите да имат а, уважение към тях. Абсурдно е. Просто абсурдно. И това е само един от секторите, който беше а, неглижиран. Аз но... в друг сектор съм ходила, няма да кажа, а, но потрясаващи условия. Потрясаващи условия ти, за хората, точно. които работят там. Точно така. Националният статистически институт. Нито една партия... А, не, не прие при сърце проблемите там. А, партията, която внесе предложение за увеличение на средства там, беше Възраждане. Може би и поради това всички останали отхвърлиха това предложение. Но трябва да кажем, че когато отидохме на срещи в Народното събрание, ние се срещнахме с абсолютно всички партии, които са представени и там. И никоя друга не пожела да внесе предложение за увеличение на средствата за несъй 3 има ли милиона лева. А, сега там. има ли отговор обаче по отношение на автомобилната агенция? Все още няма. Няма. Все още а, няма. Ако няма такъв отговор, примерно в следващите две седмици, какви са Стачката следващите е безрочно. действия? Без, Бесрочна, тя, тя вече е безсрочна, което означава, че докато тези хора не получат това, което искат, или поне нещо, което ги удовлетворява, те просто няма да спрат да стъчкуват. Добре, да минем към другите сектори. В сектор култура, нещата наистина са доста изострени като mm -hmm. напрежение на хората, които работят там, 0,4%. Също време на Сем Василев в интервю Братнова каза. Едни пари в турба не могат да се дават. Трябва да има план за тяхното харчене. 47 милиона по, по памет цитирам не са били освоени от сферата на културата през изминалата година. Какво означава да има план? Всяка отделна културна институция си има план. И ако настоящите управляващи нямат план, то тази критика трябва да е само критика, а не. А не хвърлена в пространството реплика. В крайна сметка, културата не е създадена сега. Тя съществува от векове. От а, десетилетия са изградени тези структури, които съществуват в момента. Това показва само незнание на финансовия министр за какво са нужни тези средства. Което означава, че трябва да си поговори с министъра на културата и да разбере за какво са. Тук отварям една скоба. Министрите в отделните сектори в обичайно а, знаят за какво са нужни тези средства. И обичайно финансовия министр е този, който казва не. А след това обяснява, че няма график за да се разходват тези средства. До, да, протести ще се стигнали и в този сектор? Вече имаше протести и най-вероятно те ще продължат. Те вече ще се обаче за бюджет 2024, С тъй другата, като бубина, да. няма как да е друго яче. От септември-октомври започват обсъжданията вече да. на следващия бюджет. Няма защо да се връщаме към сегашния, който беше авариен. И прият в началото на второто полугодие mm, mm. на годината. Сега, към финал сме на нашия разговор и вие няма как очаквате със сигурност и ви задаваха вече много въпроси. Влизате ли в битката за кмет на София? Последно четох, че БСП все още се правят номинации в вътрешно партиен план, ще си има гласуване. Вие сте една от номинациите и едно от имената, които много отка ярко излезе в публичното медийно пространство, като кандидата за кмет на БСП за София се случва, госпожа Григорова, към днешна дата? А, аз чух многократно това за кандидата за кмет на БСП. А, истината е, че в момента се водят разговори за коалиция, а не за явяване на БСП отделно. А, да, тези разговори се водят и с мен. А, въпрос е кога ще се разберат партиите в тази коалиция. Кои са тези партии в тази коалиция? Не бих не би говорила от тяхно име. В крайна сметка нямам право на това. Те първо трябва да се разберат и, и така да постигнат някакво разбирателство помежду си, и едва след това може да се. Но Въпрос това, е което е много ли, ляво, за зад вас? ляво обединени. А, Но, това, което много ясно трябва да чуят партиите и коалициите в тази коалиция, евентуална, е, че. В аз силно настоявам в а, евентуална общинска листа да има представители на трудещите се хора в София. Защото, както каза президента на подкрепа господин Манолов, няма как това да се случи през свободен трансфер. А, в крайна сметка аз съм синдикалист. Какво аз съм имате представител по трудещите хора на София? Това означава работещите в, в столицата, а техни представители са синдикалните такива. И а, ключови сектори трябва да бъдат представени, защото а, едно е да правим призиви и така пухи заявления за социална политика, Слово политика сме насочена много, да. към работещите и така така така. Друго е да покажем, че именно тези хора искаме да чуем. Това може ли да се нарече като ваше свообразно лично условие да а, бъдете лице на и на кампания и самата вие да влезете в битката за Не бих казала пос. условие. То би трябвало да се подразбира. да би трябвало да се подразбира. Това няма лошо да имате условия в крайна сметка, да? А, не, не, не искам да прозвучи като а, така, като извиване на ръце, но в крайна сметка моя бекграунд, моята история е в синдикат. И Каузата ми, това за което бих се борила е именно хората, които работят да се чувстват добре. Не само милионерите да се чувстват добре, защото от 30 години София се управлява от десни, а, така, десни партии. А, през последните години така, ескалира. Ам, Uh, така, десните практики, нека да ги наречем в столицата. Виждаме, че вече имаме и кандидат милионер. Смятам, че ако българските работници и по-конкретно тези от столицата uh, вече смятат, че не може да стоят отстрани и да гледат как една м тясна клика uh, защитава интересите си, докато крайните квартали остават, да, остават в периферията, докато работещите хора няма с какво да отидат до работното си място, но ние отделяме а, така, ресурси, кадрови за нощен транспорт, за може някой да се забавлява. До тога, ако тези хора са разбрали, че имат нужда от представителство, аз нямам право да стоя отстрани и просто да коментирам. Влизаме в хипотезата. В хипотеза е, но със сигурност би следвало и вече да имате отговор на този въпрос, макар и в хипотетична ситуация. Кандидат за кметите, защо хората да гласуват за вас, да подкрепят вашата кандидатура, вашите идеи, вашите приоритети за промяна в София, а не тези на професор Вилин Лилков, на Васил Терзиев, Чакаме да видим, ще имат ли герб кандидат или ще подкрепят професор Лилков. Заявката е, че ще имат сутринта служах или Лилков пред uh, Мира Иванова. Каза, много скоро ще разберем кой е кандидата на герб, няма да съм аз. Та, защо за вас, а не за тях? Защо за социален кандидат uh, за и кмет? те застъпват такива категорично uh, политики. Не, категорично не. Uh, чухме господин Тързиев, uh, кандидата на ППДБ, и спаси София, който каза, че София трябва да бъде конкурентен продукт на европейския пазар. Това е много показателно за визията, за начина по който един човек гледа на родния си град. Ако го гледаш като продукт то това означава, че ще се държиш с него като с продукт, Защо? а не като работно място. Ако, е, а като ако развиваш мяс. ъм, града в смисъл на туристическия продукт, на, това, на туристическата дестинация, да, да влизат да, да, да бъде, бъде туристически, татък, в които хората ще живеят по-добре. Преди да бъде туристически обект, града трябва да бъде ам, така, приветлив за собствените си жители. Тоест, той трябва да бъде удобен, той трябва да бъде гостоприемен за софиянци. И за жителите на, на, на столицата. А не за италианци, англичани и германци, които са дошли през. които са решили да дойдат събота и неделя да пият по една бира на Витушка. Първата задача, с която ще се вземете, е с това да завършим. Твърде... Имате ли си нещо, не, ви... което така жълти ви... павет? Да... Вие се опитвате да ме вкарате в кампания, в каквато аз все Знаете, още вече не те, съм. Тя вече тече неформално, е между другото. Тя те, че тече не неформално, но аз не съм кандидат все още и няма да Кога бъда... Кога ще се разбере дали ще бъдете? След около две седмици ще да. има... А... Две седмици, добре. Да, ще има някакъв, предполагам, резултат от преговорите. Оптимист ли сте в смисъла на, на тези разговори? Съм, как го усещате? Оптимист съм. А, смятам, че а, лявото, социалното вече би трябвало да е а, така, озряло за това, че трябва да, да бъде единно и за това, че трябва да бъде ляво. И трябва да бъде проработническо, а не про капиталистическо. Левицата и БСП ще ги видим ли в тази коалиция? Силно се надявам, докато не приключат е, върху няма имаш да. имаш да тези две формации. Не знам, не мога да ви кажа. Пак казвам, не мога да говоря от тяхно име. Вашето, да разбира, ваше се, разбира да. се, но нека, да, нека се пак да поставим акцента а, върху а... това, че ако и в следващия бюджет не бъдат отделени средства за институциите, които са недофинансирани. Ако имаме статистици, които получават 800-900 лева за плата, няма как да очакваме да имаме държава и държавност. И нещо много важно, да, а, финалът, ако позволите, да. пак за, за бюджета. Ние прескочихме на бързо бюджета, да. но това е изключително важно. В приходите в бюджета е заложен транш от а, плана за възстановяване и устойчиво Знаете. Първо, не е сигурно, че този транш ще дойде. Второ, обаче, не знам защо не се коментира достатъчно широко това, че тези средства не са даром. Тези средства са по същество заем. Първо, те ще отидат в а, шепа ръце частни ръце, а не в публичния сектор в голямата си част. И второ, тези средства ние ще ги връщаме. Знаете, че на европейско ниво вече се обсъжда своеобразен европейски данък, с който тези средства да се акумулират, за да могат да се връщат. Не бива да ги приемаме като а, грант. Трябва да ги но приемаме. Точно не, не, не е прието за европейския данък. Това се обсъжда. А то не е прието, но тези средства трябва да се връщат. Европейския съюз ги взема и някой трябва да ги връща. Когато се говори за този 3% дефицит, да. който и вашия събеседник да. преди малко спомена, трябва да се каже, че той не е реален. Защото всъщност ние през, такива, през този транш от евентуален, от да. Националния план за възстановяване и устойчивост, ние увеличаваме заемите. Само, че все още не ги калкулираме. Тази тема конкретно ще имам предвид и да, да задам към тези хора, които в момента са мнозинство, част от изпълнителната власт, ако имаме възможността към и към И моля цена, ви, питайте да ги. Асен Василев Слушайте, в миналата да. година каза, че минималната работна заплата трябва да е 900 лева, септември. А сега реши, че не трябва да се увеличава и трябва да се замрази на 780. Тази дискусия, и, и когато раздихна, говорихме, да. за, говорим за избори, е добре кое, това, което бъде обещано. Да бъде изпълнено, когато имаш възможност а да го е, изпълняваш. Да, се случва това, госпожо Само Григорова. Е време да Играли сме го много години. За съжаление, чуваме прекрасни обещания на предизборната Сергия и след uh -huh. това някак нещата се забавят. Затова и може би стигнахме до така ниска избирателна активност. Но влизаме в съвсем друга тема, която също е Тестъщата. много важна и ключова. Приплитат се нещата, но нямаме повече време. Затова ще ви за очакваме пак. Да. А, така че ще ви поканим отново.